Откриването. В спокойния град Оквуд, Лаура водеше живот, който изглеждаше като перфектен, наред с съпруга си, Алекс, и 2 деца. Слънцето вече започна да залязва, когато Лаура реши да се върне по-рано от дома след дълъг работен ден. Като отвори вратата, тя беше посрещната от странно мълчание. Чудно чувство я обзе, докато стъпи в къщата, и тогава тя го видя, през частично отворената врата на хола, сянката на 2 фигури, които се движеха. Сърцето й кратко забърза, и тя се приближи бавно, стъпка по стъпка, докато забеляза сцената, която я замрази на място. Нейният съпруг, Алекс, се прегръщаше с най-добрата и кратко приятелка, Емили, показвайки интимност, която не би трябвало да съществува. Земята изглеждаше, че се разваля под краката на Лаура, докато нейният свят се срина пред очите й кратко. Разкриването. Лаура едва можеше да повярва на очите си. Изображението на Алекс и Емили прегърнати горя в мозъка й кратко като неуморен кошмар. С дръпващо дъхание тя ги сблъска, изисквайки обяснение за сцената, която я разкъса отвътре. Думите на Алекс и Емили я удряха като тона кирпичи, разкривайки изневерата над нейните най-диви представи. Те признаха, че техните отношения продължаваха от месеци, измамата, която се криеше зад гърба на Лаура, докато тя попластва вярата си в съпруга си и най-добрата си приятелка. Но финалният удар дойде, когато те признаха, че Емили също беше тайната любовница на Лаура, мрачно разкритие, което хвърли сянка върху приятелството, което Лаура някога е обичала. Сблъсъкът. Ангажиментът се смесва с яростта, докато Лаура се изправя срещу Алекс и Емили. Очите й кратко блещукат от интензивност, ръцете й кратко треперят от ярост. Тя изисква отговори, настоявайки за уважение към себе си и своето семейство. Емоциите преливат, а стаята се превръща в поле на битка на сурови емоции. Лаура отказва да се поддаде на слабостта, издигайки се със свежо открита сила, когато се изправя срещу Алекс и Емили с разрушителните последици от техните действия. Скандалът. Новината за изневерата на Алекс и Емили се разпространява като огън и Оквуд. Сплетни се превръщат в скандал от епични размери, като всеки мръсен детайл се разглежда от шокираната общност. Приятелите се обърнаха, шепотът ехо през улиците, а Лаура се намира в центъра на вихъра от драма и изневяра. Социалните мрежи избухват със спекулации, телефоните звънят безпрестанно, а всеки поглед, който Лаура получава, е изпълнен със съдебно мнение и съчувствие. Животът, който тя познаваше, се разпада около нея, заменен от вихър от болка и унижение. Изборът на Лаура. Сред хаоса и болката, Лаура открива сила, за която никога не е знаела, че притежава. Тя отказва да позволи на изневерата на Алекс и Емили да я дефинира, признавайки, че е повече от жертва на техните измами. С несгъваемо решение, тя решава да продължи напред, оставяйки зад себе си бурята и изневярата, които заплашват да я погълнат. Докато това се случва, Алекс и Емили се сблъскват с последиците от своите действия, борейки се с тежестта на техните изневери и презрението на онези, които един ден наричаха приятели. Докато Лаура изгрява като фар на устойчивост и смелост, триото тръгва на отделни пътешествия в търсене на изкупление и помирение. Решението. Триъгълникът на любовта, който веднъж изглеждаше неразрушим, сега лежи в развалини, оставяйки дълбоки белези на всички включени. Въпреки това, сред развалините изниква Лаура като символ на устойчивост и сила, отказваща да бъде определена от действията на другите. С времето, раните започват да се зарастват, а животът бавно се връща в Оквуд. Въпреки това, градът е вечно променен от скандала, който разтърси основите му, като служи като ярко напомняне за крехкостта на доверието и последиците от изневярата. И в центъра на всичко това стои Лаура, жена, която се изправи пред противностите с несгъваема смелост, като историята й кратко служи като свидетелство за силата на устойчивостта и триумфа на човешкия дух.